На стените, това са резултатите от вота на зрителите, които вие получихте тази вечер. Ето ги и тях. И така, Мелиса 1,2%, Миглена 2,9%, Боряна 3,2%. Емел, ти имаш 4,3%. И Ингрид 7,6%. Момичета, останалата петица продължава борбата за короната Мис България 2013. Вие, за съжаление, отпаднахте. Разочарована ли си? Страшно много ви благодаря. Вие бяхте великолепни участнички в целия формат. Благодарим ви още веднъж. Аплодисменти за тези прекрасни момичета. Силни аплодисменти за тях. Може да напуснете сцената. Кириле, останахме с пет момичета по-малко. Да, с пет момичета по-малко. Жени, изненадана ли си от вота на зрителите? Не, не съм изненадана. Единствено съжалявам за Емел. Мисля, че Емел можеше да влезе съвсем спокойно в петицата, защото аз я харесвам, тя е интелигентно момиче. И тук това си коментирахме с Тони, че когато я видяхме на сцената, тя се качи с едно стъпало по-нагоре. Да. Тя показа, че може да се представя на сцена, което също е много важно. Че умее да се усмихва, че има хубава походка, че има добро поведение, че има артистичност. Излъчване. За нея наистина съжалявам. Венета, ти очакваше ли, че това ще са точно петте момичета, които ще бъдат? Принципно отпадали? Да, но истината е, че Ингрид никак не ми се искаше да отпада. Оказва се, че аз съм и някаква фен и станах. Много ми харесва това момиче и визуално, и ми харесва как седи на сцена и сценичното и поведение, което ми е много важно. Единствено, че мисля, че няма необходимата височина, което може би е водещ фактор в случая. Антония, ти изненадана ли си от гласуването на зрителите? Предположих, че това ще бъде петицата, която ще остане и съответно която ще отпадне. Може би ние имаме така прекия контакт с момичетата и ги виждаме непосредствено на сцената. Наистина Ингрид и Емел. Така, качиха се няколко стъпала, точно това си говорихме. Имах едно мнение за тях, когато ги видях на сцена. Наистина доста по-добре стояха, много ми харесаха и двете, заслужаваха може би и двете да бъдат в петицата, която остава, но на добър час бих им пожелала, може би Ингрид да се яви следващата година отново. Дай Боже! Благодарим ти, Тони, уважаеми зрители, ние много притеснихме петицата, която слезна първи от сцената, затова трябва бързо да отидем в двореца, за да може Ваня да им каже истината. Вижте! Здравейте, драги зрители! В момента се намирам с момичетата, които напуснаха сцената. Пет останаха там, пет са тук при мен. Момичета, притеснени ми изглеждате? Да. Малко? Доста. Доста? Целият момент е много емоционален. Така. Скъпи момичета, няма от какво да се притеснявате, защото вие сте, една от вас ще бъде новата носителка на титлата Мис България 2013. Останалите пет момичета отпаднаха, вие продължавате в борбата за короната. Честито, пожелавам ви успех! Само искам някой от вас да ми каже как се чувства. Аз може ли да кажа? Чувствам се страхотно, оценявам всичко, което, нали, че това, че зрителите са ме оценили. Много съм щастлива, че съм тук, но смятам, че това беше малко по-дол за останалите и съм съпричастна, защото ако аз бях останала и ми кажат, че де-факто не продължавам, ще се почувствам много зле. Много зле, да, наистина. Да. Това са правилата на конкурса, така че... Как се чувстваш ти? Аз съм много развълнувана, но от началото на сезона си зная да не вярвам на първата дума на Кирил. Да. Жили, ти как се чувстваш? Аз съм много развълнувана и не мога да повярвам, че това ми се случи. Очаквах, че ще си отида. Помисли ли си, че вече си тръгваш? Помислих си, дори си казах, живота продължава, няма значение какво се е случило. Аз съм победителка за себе си, но
съм най-щастливия човек в момента, не мога да го пиша. Скъпи зрители, някои от момичетата искаха дори да се събличат тук. Да. Кое е момичето, което искаше да се съблича? Да си ходя при родните приятели. Благодаря. Даниела, видяхме разочарование в очите ти. Ами, така ли беше? Да, определено. Аз мисля, че всеки един, който напусна сцената, е напусна с малко разочарование и огорчение. И момента объркваш, ние си знаем, че всяко нито едно решение не е последно във формата. Много благодаря на всички. Благодаря на всички, които са дали гласа си за нас. И съжаляваме, че и другите не са до нас сега и за това, което те са преживяли, защото те пък са повярвали, че са в петицата, което са причастни сме за това, което те са изживяли. Всяка една от тях заслужаваше да е на наше място в момента. Абсолютно. Всичките са достойни за короната. Да. Коя от тях ще стане мис България, решават зрителите. Така че целувки от нас. Благодарим ти, Ваня. Ние ги приемаме. Какъв обрат само, драги зрители? Този сценарий се пише в реално време от вас, скъпи зрители. Вие ще решите какъв да бъде финалът тази вечер. Имате още 2 минути, за да изберете Мис България 2013. Тези 2 минути започват да текат сега. Жени, някакви предположения, коя ще грабне короната? Ами, предположение, смятам, че борбата ще е между Джулия и Адриана. За Ади със сигурност ще гласуват большинството от мъже, защото тя има и своя сексапил и своето излъчване. Джулия пък е интелигентна и умна и мисля, че тя ще бъде фаворитка на жените, които ще пускат SMS-и. Но за мен това са двете момичета, които в момента ще се борят нали, за най-много гласове. Венета, кратичко. Джулия, Велина и победителката. Ади, Джулия и Велина. Там някъде. Да. Да, Венета, това е тройката, но коя от тях все пак? Аз казах от самото начало. Ади. Ади. Антония, ти? Преди няколко дни в едно интервю казах моите топ 5 и това бяха всъщност те. Така че радвам се, че ги познах. Продължавам да настоявам за Нанси, Джулия. Мисля, че между тях ще бъде борбата. Също така харесвам много и Адриана и Даниела, която Даниела е много интелигентна момиче. Адриана е много сексапилна, страхотна усмивка. Джулия с перфектното лице, а Нанси като цяло е Барби, много хубаво момиче. Представям си как се чувства с момента, аз съм била на тази сцена и последните 5 минути от награждаването на мен лично ми се губеха. След това трябваше да гледам... 2 часа. Трябваше да гледам след това шоуто, за да върна лентата назад. Наистина съпричастна съм с тях. И това са неповторими трепети, които трябва да изживеят. Надявам се да изберем достойна мис България. Изтече ли вече времето? Да чуеме, колеги, имаме ли още време за въпроси? Линиите са затворени, уважаеми зрители. Времето за гласуване изтече. Това беше. След малко ще знаем новата мис България, която вие вече сте избрали. Но ние още не знаем коя е. Затова нека се приготвим да чуем нейното име. Преди това ще поканим всяка една от финалистките отново тук на сцената. Готови ли сте да ги посрещнете? Нека да посрещнем Джулия! Бурни аплодисменти! Даниела! Велина! Нанси! И Адриана! Може малко повечко шум да вдигнете, сигурна съм, убедена съм. Това е най-важният за тях момент. Те се нуждаят силно от нашата подкрепа тук в студиото. Заповядайте, момичета. Кирили, да не се мотаяме с тебе много. Това е тяхната вечер. Заповядай, Велина. Още, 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 още. Пляскайте, да не ви да пляскам аз накрая. Нека да поканим и Мис България 2012 Габриела. Габриела Василева, уважаеми дами! Дами и господа, аплодисменти за Мис България 2012! Габриела Василева!
Как се чувстваш, Габи? Благодаря, превъзходно се чувствам. Иска ли и не, да, не да ми се плаче за корона. Не ти се дава, нали? Не. Искаш ли да я дадеш на мене и да си тръгнем заедно? С удоволствие. Но има момичета, които се борят много време за нея, така че трябва на някой може от тях да я дам. Може и на мен да ми даде и аз да си тръгна. Ако те видим по-бански, Кириле. Помниш ли твоя миг, когато беше този в очакване? Помня си абсолютно всичко до последната секунда. И някои неща хубави, някои не толкова. Момичета, искам да ви кажа, че короната е за една година. Аз, тъй като съм много прекрасна, я носих 16 месеца. 16 месеца? Но искам да ви кажа, че това е нещо, което наистина не е клише, когато ти казват, че е неповторимо, че е тежка. Тежи супер много тази корона. Отговорността е много голяма. Чакай, ще стана така, че да ме тежи, виждате. Габи, тя тежи, а ти с тъга ли ще се разделиш с корона? Не, няма да тежа, защото аз съм достатъчно зряла, че да знам, че короната е точно за една година. И това титлата си остава за цял живот и сега с удоволствие ще зарадвам някои от прекрасните момичета, които стигнаха до финала. Защото всяка една от вас го заслужава. И ще останеш с нас. И така време е да обявим класирането. Момичета, готови ли сте да го чуете? Още малко, още малко, още малко. И така, на пето място в тази годишното издание на Мис България 2013 е Велина, това си ти! Аплодисменти за Велина! За Велина са гласували 9,8% от зрителите в България. Благодарим ти. Кириле, коя е следващата? Четвърта в класирането е... Става все по-горещо и напрегнато. С 15,3% от гласовете на зрителите е... Ужасни сте! Адриана, това си ти! Силни аплодисменти за Адриана! Да се премести малко. Кирил, имаме ли още резултати? Остана нашата финална тройка. Имаме всички резултати. Момичета, вълнувате ли се, Нанси? Даниела? Джулия, трепериш? Треперя, тя. Чакай, аз се разтреперах тука. Съвсем сме на финала. Сега ще обявим... името на първата подгласничка. Тази, която е завършила на второ място, уважаеми зрители. Втората подгласничка. Три... две... едно... кой? Ужасно. Момичето, което е на второ място в тази годишното издание на Мис България 2013-та... с 25% от гласовете на зрителите е... Джулия, това си ти! Аплодисменти за Джулия! Аплодисменти! Ето какво освен корона и лента ще получи първата и втората подгласничка. Централният кооперативен съюз предоставя и на двете празничен пакет продукти с марката Coop и връчва потребителска карта Coop за пазаруване в 800-те магазина от търговска верига Coop в България. Също така, те ще получат декоративна козметика Artedex от фирма
Нарди Олде и сребърни колиета от Златар на Целия. А короните, които ще носят и трите финалистки, са изработени от фирма Алтънбаш. Скъпоценности за жени, кралици със своя красота и чар. И към тях ще получат още по едно колие с чист диамант. Аплодисменти още веднъж за Джулия! Честито, Джулия! И така, дами и господа, ето че дойде моментът, който всички чакахме повече от месец. Моментът, в който едно момиче ще се превърне от миска, както наричахме всички претендентки до момента, в Мис България 2013 година. Кире, дай съспенс! Дай съспенс, Кире! 9, 6, 5... 4, 3... Айде да забавим. И така... Ще трябва да прекъсна сега със съспенса, за да ви изброя всички градове, в които смятам да пея първо в Стара Загора тази вечер, но дай да караме по-накрат. И така, Ками, да. Победителката е една тази вечер. И короната е една. Зрителите са много, аплодисментите са силни! Напрежението е високо! Победителката е една, дами и господа! И тя е между Нанси и Даниела. Предстои най-важният момент. Едната от вас е получила 22,4%. Другата е получила 27,3%. Името на победителката и тази, която ще носи короната на Мис България през следващата една година е... Нанси, това си ти! Клара, си вземеш короната, войниче мило! Силни аплодисменти за прекрасната Нанси! Докато Мис България рони сълзи, аз ще я утеша с това, че освен корона и колие с диамант от Алтънбаш, Централният кооперативен съюз награждава победителката в конкурса Мис България 2013 с 7-дневна почивка в кооперативния хотелски комплекс Мелса Кооп на Север и връчва потребителска карта Кооп за пазаруване в 800-те магазина от търговска верига Кооп България. Но това не е всичко, което тя ще получи тази вечер. Моля господин Милен Зоков, представител на Автомотор Корпорация, да заповяда на сцената, за да връчи на победителката в конкурса голямата награда Мис Мобила Ситроен DS3! От името на Автомотор Корпорация искам да кажа, че за нас е огромно удоволствие да връчим шампионската кола на Себастиан Льоб, на шампионката по красота на България. Пожелаваме хиляди безаварийни километри с този прекрасен автомобил. Между другото, колата е доста бързичка в ръцете на Льоб, ще ви моля да внимавате. Не на последно място, пожелаваме да се ползва със здраве и за удоволствие. Честито и на добър път! Новата Мис България няма нужда да се притеснява как да зарежда Ситроена с гориво. Няма да й трябва и приятел облечен с бял чаршаф и с петролен кладен, защото фирма Петрол ще й осигури ваучер за гориво. Освен това, Мис България 2013 ще може да се вози в Ситроена си пълен с гориво от Петрол и специално и бижута от Златар на Целие. Голяма радост, има и сълзи, има и смивки, има и прегръдки. Скоро ще видите Мис България 2013 на пътя с Ситроена
пълен с гориво от петрол, а сега е време да видим и първите изстъпки. Нанси, сцената е твоя, публиката е твоя, зрителите те чакат. Хайде да разберем дали е тежка короната. Първи стъпки, твоите първи стъпки те очакват. Мис България 2013, Нанси! Уважаеми дами и господа, ето и какви допълнителни облаги ще получат 10-те финалистки за това, че сияеха с красотата си на подиума на най-значимия конкурс за красота в България. Момичетата, които се бориха за престижната титла тази вечер, получават подаръци също и от Златар на Целие, Пандора, Рефан България и... Кой още, Кириле? Дерматологична клиника Дерма Вита. И козметика от Синхронлайн. Дами и господа, това беше всичко от финала на Мис България 2013. Това беше всичко от едно уникално реалити за красота, създадено за първи път по уникален начин от TV7. Благодаря ви, че избрахте да бъдете с най-красивите българки и да изберем най-красивата българка за 2013 година. Благодаря ви, че ни гледахте. Благодарим и на всички наши спонсори, които ни помогнаха да реализираме това пишно и вълнуващо шоу. Благодаря на полицията в Лос-Анджелес, защото така съм чувала да казват някои други шоа. Благодарим и на всички, на които пропуснахме да благодарим. Пожелавам ви приятна вечер и помнете, красотата ще спаси света, но първо ще го превземе. Няма страх, съм. До тогава, чао! Чао! Знаете, че красота не боли, чао! Чао, айде камни! Your body's like a narcotic, the thought is auto-erotic. Come on, you break it on down. Can I get it on credit against your brick house? I bet it, take it as far as you let it. Come on and break it on down.